Народната библиотека, Свети Свети Кирил и Методий, но преди това няколко встъпителни думи, защото едно уникално българско издание Златната книга на песните ще бъде представена в Сорбоната и то със съдействието на френския президент Емануел Макрон. Оригиналът на Златната книга на песните е създаден в началото на 20 век и там са откъси от произведения на най-големите световни поети, писатели и така нататък и други радетели за развитието на културата в света. Сега малък откъс от гостуването на историка Иван Тренев в нашето студио, за да видите и вие подробно какво представлява оригинално изработеният български вариант на Златната книга на песните. Това е Златна книга на песните, българския вариант. Да. На първо място искам да благодаря на фирма Българ Капитал, която отдели голяма част от средствата, за да се направи тази книга. И на второ място, но не на последно, на издателство Нитон Пловдив, което беше единственото издателство, което успя да направи толкова голяма книга. Да. Почти 50 на 70, позлатена с сребро. Има и истинско злато. Това е свещеното писание и арфата на Орфей. Въвеждаме български мотиви. Свещеното слово. Пол Елюар, който е превел Ботев, лично е бил в България. И разбира се на майстора резбар Николай Симеонов, Николай Веселинов, който направи невъзможното за много кратко време ръчно да изработи този 200 годишен орех, американски. Заедно с, виждате, перото, с истинско златно мастило, което ще се дописват велики бъдещи гениални поети и мислители. Защо направихме тази книга? Тя е продължение към филма за Ботев, заедно с него излиза. Тази книга, ето го и Хаджи Димитър на френски, чрез нея възстановяваме традицията в Сорбоната. Не знам дали може да се прочете тук на френски. Великото четиристишие с златни букви, настане вечер, мести с грее, звезди обсипят слода на бесен. Гора за шуми, вятър пове, Балкана пее, хайдушка песен. На времето Ботев е бил признат и все още е признат от французите за един от най-великите поети на всички времена. И ние решихме да възстановим тази традиция, тъй като оригиналната книга... Това позлатени букви ли са? Да, и букви, и със сребро. Имаме, тук искам да кажа, че сме сложили като допълнение Никола Вапцаров. Да. Ето, заедно с техните, неговия лик, Никола Вапцаров, като един реверанс към Никола Вапцаров да бъде реабилитиран. Да. И като поет, и като личност. Защото какво ли не се изписа и за него. Той е гениален поет, безспорен. Вътре, за да може да се почете Раковски, за 200 годишната му от миналата година, поставихме негови мисли на самия Раковски. Любовта към отечеството превъзхожда всички световни добрини. Разбира се, Пейо Яворов, който също е под прахта на дебели книги, забравен и като воевода, революционер, борещ се за обединението между македонските българи и нашите българи, и като журналист, и като мислител, хуманист и гениален поет. И също, не на последно място, Васил Левски и Георги Раковски. Разбира се, световни поети като Пушкин, Пол Елюар, Луи Арагон и други английски, италиански поети, оставили сме място да се дописват. Лично президента Макрон... Това е Златна книга... Българския вариант на Златна книга на песните. Лично президента Макрон е съобщил, че иска да се представи книгата и пред него, така че това добива международна дейност. И така, сега отиваме в Народната библиотека Свети Свети Кирил и Методий, където са нашите колеги Златина Петкова и Симеон Мутафов. Злати, добър вечер!
Добър вечер, Ники. Както чухте откъса, тук сме, за да покажем и да разкажем малко повече за тази златна книга, свързана с едно от най-красивите ботеви четиристишия в Хаджи Димитър, а именно Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят, свода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. Сега се обръщам към Иван Тренев, който ще ни каже защо това стихотворение, това четиристишие има необходимостта отново да се завърне в Сорбоната. Благодаря за поканата и че сте тук. Аз се радвам първо, че именно тук в огнището на българщината в Народна библиотека сега представяме тази книга. Българския вариант искам да подчертая на Златна книга на песните. Ботев трябваше да бъде завърнат в Сорбоната, защото той е еманацията на българщината. Той е най-големия българин, най-големия патриот, както казва Иван Вазов. Не случайно Христо Ботев не е вкаран в епопеята на забравените, а има собствена героична песен, която Вазов пише за него, с която той отива да живее вечно. Тъй, че това гениално стихотворение на Христо Ботев от баладата Хаджи Димитър ще намери отново място там в Сорбоната и Ботев ще вземе отново своето място между великите поети, стоте най-велики поети, както французите на времето са ги избрали. А откъде е дошъл този спор и изобщо това твърдение, че Ботев го няма в Сорбоната, тъй като чували сме всички ние това, именно че това четиристишие е едно от гениалните български четиристишия, което е именно там в Сорбоната? Преди две години, преди пандемията, точно аз бях в Сорбоната, видях лично оригиналната такава книга. За съжаление не ми бе позволено да я снимам, това идва като мит, че не съществува, защото много малко хора през годините, които са останали от това време при социализма, вече са живи и са посещавали. Сега вече Сорбоната, че и тогава няма възможност всеки един от нас да ходи така. Записват се с седмици, месеци наред, за да може да се влезе и да се посети. Така че тази книга, оригиналната, е в частната колекция на тази Сорбона, университет Сорбоната, и ние искаме да дадем един достъпен вариант, който отново на тази сцена да застане Ботев. И от тук нататък апелирам към всички учители по история, учени, изследователи, особено Министерство на образованието, образователната система, да се вкара това събитие, че Ботев е в Сорбоната, защото ако до сега се твърдеше, че не е, имат някакви съмнения, от сега нататък той ще бъде там. И не само Ботев, ами и Никола Вапцаров, и Пейо Яворов, и Васил Левски, и Георги Стойков Раковски. Добре, кажете, кога тази прекрасна книга, която след малко ще покажем отново, отива в Сорбоната? Кога ще отиде в Сорбоната тази книга? Между 15 и 30 май ще бъде събитието. Малко преди 24 май, доста тематично. Най-вероятно след 24 май, между 15 и 30. Очакваме тази седмица потвърждение, така че ще обявим и се надявам и да имаме представител на вашата медия, за да може да се отрази. Сега искам да се обърнем към човека, който е направил тази страхотна дърворезба. Здравейте, първо да ни се представите. Здравейте, Николай Симеонов се казвам. Кажете, колко време ви отне и изобщо как решихте да се включите в тази инициатива? В проекта. Стана така, че с Иван се свърза с мен, Иван Тренев, и решихме да придадем още по-различна художествена стойност на корицата на книгата. След това решихме да има и саркофаг, кутия, която да е. Да. Впоследствие направихме и скулптирано перо, което е функционално. Работата е изпълнена в духа и стилистиката на 19 век. Казахте, че около 2 месеца, да, сумарно, ви отнело направата на корицата на тази книга и на саркофага. И перото. Има функционално перо, което може да се ползва скулптирано до мастилницата. Да. Добре, тъй като тук след много мъничко започва официалната церемония, трябва да спрем с това интервю, но можете да проследите всъщност какво ще се случи. Кадър.
както казах, със съдействието на ЮНЕСКО и френския президент Емануел Макрон, златното четиристишие на Христо Ботев от баладата Хаджи Димитър ще бъде представено в Сорбоната. Уникалното българско издание «Златна книга на песните» ще е достъпно за масовите посетители там, за разлика от книгата, която се пази в архивите на парижката Сорбона. Оригиналът, казах в началото, на «Златната книга на песните» е създаден в началото на 20 век по инициатива на ръководството на Сорбоната и се съхранява в архива на този световно известен университет в Париж. Тази вечер ще представим едно уникално издание, българския вариант на «Златна книга на песните». Всички знаем какво означава за нас това издание, но въпреки това, за да спазя протокола, бих искала да кажа няколко думи за предисторията, няколко думи за оригинала на Златната книга на песните. Той е създаден в началото на 20 век по инициатива на ръководството на Сорбоната и до ден днешен се съхранява в архива на този университет в Париж. В оригинала на Златната книга на песните на френски и латински език са включени имената и драматурзи, поети и писат цял свят. Българската следа е на Христо. А днес за втори път, мисля, в България на 14 февруари беше представен българския вариант в БТА. Днес в Националната библиотека ще представим българското издание. Специални благодарности бих искала да отправя на неговите създатели, на публициста и историк Иван Тренев, на професор Сачев, на издателя Николай Тончев, на майстора резбар Николай Симеонов. Отново с златни букви в книгата са вписани имена на световната култура, като този път особеното е, че езика на това издание дава възможност да се представят и повече български автори. Изданието е в отворен формат и позволява да се допълват нови имена. Разбира се, след малко ще дам думата на професор Сачев, който вероятно ще разкаже интересни детайли за идеята за създаването на българския вариант и за неговата реализация. Но тъй като, доколко е достоверно, не мога да кажа, вие ще потвърдите или ще отречете, информацията е, че от тук, от Националната библиотека, изданието ще пътува за Сорбоната. Какъвто и да е неговия път, нека той да бъде светъл и запомнящ се. На добър час на всички и още веднъж адмирации към всички, които имат своята енергия, своят труд в създаването на това наистина уникално издание. Пропуснах в заключение да спомена името на Юлиан Шкодров, който е в основата на събитието тази вечер. Един български патриот, който не спира да полага сили, енергия, възможности на всички нива, за да сбъдва подобни мечти, като тази за Златната книга на България. Благодаря. Благодаря. А сега давам думата на професор Шкодров. Ще стане професор. Благодаря. На доцент Александров, уважаеми госпожи и господа, това, че присъствам в този храм на българската култура, образование и духовност, за мен е наистина от особена чест. Не го казвам от куртуазия. Благодаря много на ръководството, на доцента Александрова, директорката на Националната библиотека Св. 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 Кирил и Методий, на всички уния, които взеха участие в организирането
на това събитие. Искам преди това да ви кажа няколко думи. От 10 години аз работя с млади хора по различни проекти. Част от тях са и участници в организацията и в създаването на българския вариант на Златната книга на песните. Правиме научно-документални филми, издаваме книги, участваме в различни културно-просветни организирани прояви и инициативи. И радостното е, че особено за мен, че тези млади хора не само с голям ентусиазъм, но и с голяма любов се отнасят към всичко, което е свързано с популяризирането на българската наука, образование и култура, и то не само в България. Идеята за създаването на такава български вариант на Златната книга на песните не е моя, но аз се споделих, когато колегата Иван Треев каза, че иска да направи подобно то не е издание, а подобно велико за мен е дело, защото до сега оригинала, предполагам всички знаете, се съхранява в архива на Сорбоната на Парижския университет, но не е известен за публиката. И аз тогава се съгласих, подготвихме цялостната организация, не само като концепция, но и като възможности да се реализира, защото една такова такава книга, мащабна книга с начина, по който ние представяме, има и доста високо финансово изражение, ако мога така да кажа. И второто е, че наистина намерихме верните хора, които да ни помагат и най-вече да участват в блестящото, бих казал, изпълнение и по отношение нали, на художественото оформление, включително и тази дърворезба. Но за това ще помоля дърворезбара Николай Симеонов, който свърши тази прекрасна работа и не само това, и други наши инициативи подобни, от той участва. Той е един млад човек, както вече ви казах. Но най-вече другото, че той е изключително голям професионалист, академик, както се казва, завършва висше образование в нашата художествена академия, точно по проблемите на реставрация и консервация. И има изяви не само в България, в чужбина повече го познават. Когато обмислихме концепцията, както споменава уважаваната доцента Александрова, ние решихме да направим български вариант по начин, който да представи и други наши велики отечественици, писатели, поети, национал-революционери. По мое предложение се включи и беше представен подобаващ начин и Никола Йонков Вапцаров. Тук е Майя Вапцарова, после ще помоля да каже тя няколко думи по този въпрос. Има златна, тази златна книга се придружава и с, защото направен само от чисто злато, и то не, така нещо от течно истинско злато, и с златна мастилница, златно перо, оставени са достатъчно брой бели страници, за да се дописва не само с български автори, но и чужестранни такива в Сорбоната. Това ни е и срещу една от идеите, т.е. тази книга да не бъде затворена, а както каза доцент Александров, да бъде отворена за всички уния, които заслужават да намерят своето място в нея. Следващия момент, който нали, е важен с нашия идеен замисъл, е тя да бъде оставена в Сорбоната. Тук ние сме в контакти и то много активни с ръководството на Министерството на външните работи, както и с други дипломатически служби. В около 24 май този екземпляр на книгата ще
бъде по съответен начин представен и в Париж. И там ще бъде и оставен. Много ще се радвам, и не само радвам, а ще бъде удовлетворен, ако направим така, че второ копие, всъщност копие, втори екземпляр от тази задна книга на песните, бъде създаден по начин, по който е създаден този, който е пред вас, и да бъде оставен в дар на нашата национална библиотека Свети Свети Кирил и Методий. Тук му е мястото да стои тази книга. Сега искам да ви кажа и още нещо, че за бъдеще ние смятаме на ръководството на нашия, така се каже, основната група инициатори, Николай Тончев, който за съжаление това е издателя, не може да дойде поради неотложни, при всичко семейни причини, на Иван Треев и на Николай Симеонов Дърворезбара, ние да направим още една наша инициатива, която по подобие на Златната книга, а именно да имаме вече тези не само намерения, а и възможности да бъде представена тази Златна книга и в Република Франция, но вече не в Сорбоната, а в нашето посолство. Та да може всеки един, който пристъпи прага на нашето посолство, всеки гост, нали, да бъде запознат и да покажем именно какво означава тихата дипломация, т.е. дипломацията чрез нашата култура. Тъй като нашето културско наследство, то стои в основата на човешката цивилизация. И ние не само трябва да го познаваме, но да го популяризираме по подобен начин. И да установяваме трайни връзки не само по дипломатически път, а във всички културни, научни и просветни институции международни. Включихме се от Народната библиотека Свети Свети Кирил и Методий, където тази вечер е представена Златната книга на песните. В българското издание, зад българското издание, стоят имената на Иван Тренев, професор Евгений Сачев и майстора резбар Николай Веселинов. Сега е време за реклама.